не забравяйте. Рециклирането е, как го кажа, не най-добрата мерка. Най-добрата мерка е просто да не използваме пластмаса. Това е цялата работа. Ето го и доброволец. Но аз пълният доброволец. Почвам. В последния момент се оказа сред нас. Ще чистим малко пластмаса от този терен. И сега са започнали за работа. Доста деца са пръснати по терена. Има доста бокуци. Видите обаче работливи, гледай как са пръснати. Брав. Ай, служи първия бокук да го видя. Служи го! Още един, да се види. Чакай сега. И да почвам. Ай. Ето за какво става дума. Ей, там са думите. И тези гуме? Ние сме възрасти, те мога да работим. Чай, тя се качи, че те си горе. Една хубава кауза, за която се обединихме. Къде е децата, ако стая? Емин се прави на корав. Емин, дръпни ръка. Ще закрива малкото мускулче. Утре, събота и неделя, ще има залесяване на БР. И чакането от утре в 11 часа до часовниковата кула, който иска му да дойде, не знам какво ще правите. Да. Цялата работа е, че първо се правят дупки и според това колко дупки са изкопани, ще се снабдят дръвчета от общината или от горското, аз не знам какво. Точно за това, колкото повече работна ръка има, колкото повече дупки изкопани, толкова по-добре. Сонар! Не знам, те ще обяснят колко голяма трябва да е дупката, колко дълбока и всичко, нямам идея. В зависимост и какви дръвчета ще съсеят, не съм специалист, ще науча нещо и аз като отида там. Дупка е обадана. Или само ног, или дете, както е. За някой, който няма, може да вземеш, ако има за повече. Ако искате да водете и родителите се, кажете им. Той са 11 на часовна, когато бъде. 11 на часовна? Да. На обяд, не вечер. Ще ми те да знам. Замисли, знам, може да се объркаш. Добре, дама, се полагаме това купване да става ежемесец. Всеки месец? Всеки месец се включваме на различни точки в Карбак. Добре, желание. И ако си съгласен, да наводиш на фокус. Това е едно по-добро време. Искате ли? Да. Ние ви поздравяваме с колеги. Браво, за добре, свършат работа. Възхитени от това, което направихте днес. Браво! Гордеем се с вас. Страхотни бяхте. В дъжда, той сприязва. Страхотни бяхте. Възможно ли е тези хори, които ще могат да помогнат? Значи, колко тия ще има чували? Ще има, ако са предадок. Ами да ги занесем до контейнерите и ще огледаме кой как е. Точно с теглата ще гледат там, ама те няма да се събират всичките в един купен. Аз точно това искам, заради това ще видя как... Точно. Аз точно това ми идеят. Той и черните могат, ако са здрави, ако са късни, пак могат да се ползват. Това ми беше на мен идеята, заради това. Искам такива по-здрави това. Айде тогава да свършим малко работа. Добре. Най-якото е, че са кефят, не някакви да се оплакват. Аз ще така ти повече. Да. Радват се вместо да се оплака, да. Доволни ли сте от добре свършената работа? Да. Или половинчато свършената работа? Има и още какво се свърша. Може ми ще да ги интересува. Да не им обещаха шестици. Постарахме се да направим колко на по-разделно рециклиране. Събрането на отпадъка. И всички стигнаха. Но всички помогнаха.
за пластмаса и за стъкло. Надявам се да потръгне едно хубаво движение, така младите в Карнобат. Нещо са доста ентусиазирани, нещо ви хареса. И ще видим сега да бъдете се съдем за ръката. Така казвам по една. Това е това. Планета или пластмаса е инициативата на National Geographic. Следвайте я. От National Geographic може да научите доста информация за пластмасата и какво, как, защо причинява, как може да се случат нещата, как може да опазим планетата с отношението на пластмасата. И не забравяйте. Рециклирането е, как да кажа, не най-добрата мерка. Най-добрата мерка е просто да не използваме пластмаса. Това е цялата работа.